О, не издържам. Лили, не го стискай така, кучето. Ма то би трябвало да се изпищи, ако го удуши, бе. Тя го стиска, как да изпищи. Лили, внимавай, мамо, не го души така. Не го души така. Да, ма не, хвани го отдолу, за краченцата го хвани. Не за гушата, за краченцата. Не го стискам. Добре. Да го гускам. Добре. Да го стискам. Да го гускам. Да бъдискам. Как избяга? Айде, стига толкова. Стига толкова. Стига толкова.